Sistema ta e shit. Sistema ta e shit. The system is shit. Sistema ta e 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 shit. Всеки ден, от 15 септември насам, стотици хиляди деца и тинейджери прекарват по 8 часа на ден в тази сграда, която ние наричаме училище. И за какво питам аз? Прекарваме 12 години от живота си, учейки безполезни работи, само за да може накрая да се докопаме до ето този лист хартия и накрая да ги забравим. В затвор, приковани зад метална ограда, седим по 40 минути с малки почивки между всеки час, наредени в прави редици. Нямаш право на глас. Ако искаш да кажеш нещо, вдигаш ръка. Не, аз предлагам да вдигнем ръце от този начин на обучение, а не 12 години да се водим по едно и също течение. 30 ученика са събрани в стая, борейки се за цифрата 6. 6 като скала определяща качеството на един човек. Живеем в 21 век, дами и господа. Векът на информациите и технологиите. Нека видим как се развили нещата до сега. Зад мен виждаме кола от днешно време. А ето тук ви показвам кола от преди 150 години. Голяма разлика, нали? Това е телефон от днешно време. А тук на снимка виждаме телефон от преди 150 години. Нека продължим. Ето как изглежда една класна стая днес. А така изглежда от преди 150 години. Аз не виждам разликата. Карат ни да носим тежки чанти с по 10 кила учебници. Но ако направим сметката, всеки родител всяка година дава по над 100 лева за учебници. Ако тези 100 лева ги умножим по годините, които един ученик прекара в гимназията, то преспокойно може да се купи един таблет, който попира всички учебници, сборници и тетрадки в едно. Погледнато икономически, това са стотици. Не, това са стотици хиляди дървета спасени. Знам колко е А плюс Б на квадрат. Но не знам какво да правя, ако ми се счупи крак. Или как да сключа брак. Не знам как да приложа първа помощ при нужда. Но знам историята на страната чужда. Също знам и Питагоровата теорема. Но нямам си представа какво да взема, като имам хрема. Разпределени сме по номера, като бройки и единици. Седейки там, затворени като в клетка птици. Това, че нещата се подобряват, е мит. Системата е шит.